Честит гол, първо. Мерси. Как видя мача? Еми, като цяло не играхме много добре, ама пак взехме една точка. Това е много добре за нас. Имаме нужда от точки, имаме характер и с това дет правим на тренировки се получава всичко. Ти как видя мача вътре? Ми, първото по време бяхме доста дръпнати назад. Ето, на мен много ми хареса второто по време, като треньора си каза, като направи смяните. И е много положение имахме. Ето, дуспата, той е изпълни до много добре. Време, кой е следващия матч? Славия, сряда. Какви са ви очакванията от тук до края на сезона? Еми, да се представим по-добре. Първия сезон бяхме малко по-слаби. Не по-слаби, как да кажа, много отпуснати бяхме, ама сега втория сезон се стегнахме много и до сега само една загуба от 7-8 мача. Успех! Мерси!